8-10 часа на ден тренирам. Може да си качвам някакви историята, че ми е хахо-хихо смешно, но само аз знам как се става в 3,5-4, за да тичам 5 км, за да направя 500 коремни, първа тренировка. За да си направя упражненията, които са ми задължителни. След това хапвам, лягам още 2 часа и започвам първа тренировка. Къде е тази работна етика? Работната етика идва от това, че аз съм алчна, жадна, която и дума да използваме, просто искам да съм успешна. Искам да съм на върха. Нямам право на грешки. Нямам право да си губя времето. Нямам право да правя това, което не... Искам да правя това, което обичам. Това е. Така че нямам право да правя неща, които не обичам. Също съм част от организацията, работя и в затвора, Централния софийски затвор. Организирам турнири по бокс с моя екип и виждам много затворници как това, което ние правим с моя екип, шанса за възможност те да участват в тези турнири, да им се намали присъдата. Виждайки как един, няма значение какво направи човека, получаваш втори шанс за живот. Виждайки как един човек грабва този шанс с две шепи и се бори на ринга и се бие с цялото си сърце и душа, за да може да вижда семейството си, примерно, награда 4 часа или да излезе по-рано. И аз си викам, но мой си викам, нали, затвора не е място, което искаш да бъдеш, но си викам, мама Джоана, сега е момента да цениш още повече живот, защото виж те и срещу тебе какво преживяват. Защото на тебе никой няма ти даде шанс за втори път. Имам просто една брутална, едно момче, голям мъж, всъщност наряза. Искам да говоря майка си и сестра си, просто. Обаче излезе променен човек. Той не иска, нали, не знам точно от каква причина, защо е постъпил така, нарани семейството си, лежа 12-15 години. Наряза майка си и сестра си в пликове на парчета и така нататък. Ужасна история. Излезе променен човек и в момента държи половината бизнеси в България. Няма думата не. Няма думата не мога. Когато кажеш не и не мога, ти сам си спираш нещата. Няма не мога. Пак да кажа, минал съм през ада. През ада. Лежа в болниците и се моля и си казвам, Господи, аз съм толкова силна, че няма да позволя една операция и каквото не е друго да ме спре. Няма как да стане. Едно от децата, то стана на 18, никога не беше виждало торта. Шоколад. Никога. И аз казах на организацията и хората, с които бях, с които снимахме, моля ви, веднага отидете, вземете една торта, веднага просто. Торта, сладки, там какво купиха. Аз ревах, такова нещо аз не съм виждал. Има го на запис, даже аз да го гледам него как се радва ли, тортата ли трепера, аз си викам, това нещо, което държа в себе си, зарадва това дете. А от другата страна на света, това се фърля. И ние сме го приели за дата. Точно така. И децата се лигават, дали телефони, дали социални мрежи. Те всеки ден, защото Южна Африка е много опасно, там пистолети, работи са като за добро утро. И никой не оценява и всеки ден е ден за оцеляване. Джоана Нуамайруе, здравей! Здравей! Много ми е приятно, благодаря за поканата, за мен е чест. Благодаря ти, че дойде. Тук. Радвам се, че най-после имам възможност да ми гостуваш, защото ти постоянно си някъде. Точно така, за краткото време. Като не си тук, в София, си в Танзания. Като точно. Не си в Танзания, си в Лас-Вегас. Като не си в Лас-Вегас, си някъде на друго място. Да. Много се радвам, че имаше време да дойдеш сега. Така се случи, че късмет, че ме фаща сега просто за 3 седмици в България. Даже друга седмица си тръгвам. За малко съм тук и мога да направим страхотно интервю с тебе сега. Ти винаги твоите интервюта са супер интересни. Без значение дали си в ролята на интервюиращ или на интервюиран. Опитвам се. Между другото, много ти се отдава това, воденето на продължителен разговор. Аз също бях в Щатите и там това се нарича, това е друга професия. Там не е журналист, а е conversationalist. Да. Тоест способност да водиш продължителен разговор. Поддържаш интереса на хората. Да, за целта трябва да следиш невербалната комуникация, точно. Трябва да следиш дали човек се заключва точно. На някой отговор, дали... Да, дали е интересен. Да речем с Наско Сираков беше така. Да. Трябваше да бъда много внимателен, с Стефан Софиянски също. Да. Защото това са хора, които ако ги разсърдиш за малко, всичко преключва. Точно, да, да. Трябва да си едно предразполагане със сигурност, но просто наистина зависи
при мене, кой е срещу мене, какво ме пита, от какво се интересува. Аз съм отворен да разкажа за много неща, имам много преживявания, продължавам да преживявам много неща в живота ми. Както всеки един човек, никой няма прекрасна история зад гърба си, така че всяко нещо ни прави по-силни. И съм готова да разкажа, ако мога да мотивирам хората с моите думи, това ще е най-голямото богатство за мен. Където и да те видя, на която игала вечер да те видя, където в каквато и светлина да те видя, ти винаги си в добро настроение, винаги искаш да си, винаги си експресивна, винаги си емоционална. Да. Обаче знаеш ли какво казват хората? Казват, че зад хората с най-широки усмивки обикновено те имат най-тежките истории. Абсолютно, съгласна съм. Не мога да отръка, че не ми е трудно, не плача, не страдам, не се гнева. Просто не го показвам. Показвам го по-скоро пред близките, пред приятеля ми, пред майка ми, брат ми. Хората, които наистина виждат тези ситуации, могат да ме успокоят. А пред другите хора аз просто съм естествено щастлива, усмихната и гледам да мотивирам и с думи, и с действия, но да не показвам трудните моменти толкова много. Сякаш, да. Че си слагаш една маска, когато си в общественото пространство. Понякога да, понякога да, защото ако трябва да разказвам... Натоварващо ли е? Натоварващо ли е това е постоянно да си... Наистина, понякога. Хората едва ли не очакват, както в... Не си спомням в кой подкаст беше, ако си комедиен артист, да, или нещо, очакват... Цял живот срещайките веднага да кажеш някаква шега. Точно така. А пък ти не си... Аз не съм така, но зависи наистина в какъв момент, в какъв период съм, какво ми предстои, какви неща са ми случили. Ако тръгна да разказвам за всичките ми 12 операции с подробности, всяка една инжекция, всяка една болка, всяко едно възстановяване, всяка една сълза, всеки един щупен пръст или каквото ми липсва на тялото и всеки един белег по тялото ми. Ако тръгна да го разказвам с подробности, хората ще кажат ти как издържаш, как имаш тази усмивка. Но пак казвам, има хора, които утре може да ги няма. Нали така? Да. Така че мога само да съм благодарна, че всички тези неща са ми се случили и мога да съм пример, че след като паднеш, не да се изправиш, ти мога да тичаш след като паднеш. Мога да кажа, че след 4 операции на краката ми, аз тичам и съм в най-добрата ми форма. За другите операции няма да разказвам, защото са много, много подробности. Какво изиска това? Може би най-вече изисква мотивация. Воля. Докато си чупа аз тялото и съм в операция, в период на възстановяване, аз съм в залата. Мога да покажа и снимки. Ходил съм с патерици, нон-стоп тренировки, независимо дали съм била в гипс, дали съм била с овито лице или каквото или друго. Това, гледайки, че другите тренират, аз в момента съм неспособна да го направя, ме кара да продължавам повече и повече. С две патерици, после една патерица и после без патерица. Ето това е периода. Другото, което е, както се вика, утре ще създада семейство. Аз какво ще науча децата ми? Ако аз самата не съм преживяла най-трудното, най-лесното, най-хубавото, безпаричието, примерно, децата ми няма да получат нищо на готово. Напротив, аз ще им кажа, трябва да се трудиш, за да получиш това. Трябва да преживееш това, за да получиш, и ще получиш това. Така че мога да кажа, че както моето семейство и на много други хора семействата, всички хора са преживяли ups and downs, както се вика, лошото и хубавото. Най-важното нещо е да сме здрави, да сме щастливи и аз за това се боря, за независимост, нали, както сега съм боксьорка и се труда във всичко, да съм независим от гледна точка на финанси, да не ме притеснява дали утре ще събера приятели, че отида на почивка, защото знаете колко е трудно в България да поддържаш един спортист на високо ниво. Нямаме качествени треньори, зали и така нататък, всеки гледа да те изложи. Затова съм благодарен, че съм в Америка в момента. Тренирам много, тренирам здраво. Мога само да бъда пример. Като си стъпа на крака, ще помогна на всички мои приятели и хора и те да преживеят това, което и аз преживявам. Обикновено първият въпрос на всички коментиращи след подобна, да, реплика в такова видео е как си стигнала до Америка? Как... Стигнах до Америка. Представи си, че, да, го казваш на същата Джоана, само че е тази, която все още няма такъв вариант, която, абсолютно, няма такава опция. Значи... Всеки се надява по някакъв начин да направи тази крачка напред, да, за да може да е полезен и на себе си, и на своите близки. Значи първо да кажа, че аз винаги съм се борил за развитие с това, което се занимавам. Дали в филмовата индустрия, защото работя на 5 места. На първо място съм боксьорка, каскадьорка, дублорка, актриса, модел,
С брат ми имаме зала, тренираме деца, големи, менеджер сме на клуб, в България. С много неща се занимавам, главата ми е така, телефона ми е така, но когато си правя определената работа, аз я върша както трябва. Идеята за Америка е в сърцето ми, в душата ми много отдавна. Америка е винаги била в мене, просто не съм имала тази възможност. 2019-та ми предложиха договор за, по бокс, нали, за бокс. Аз съм бивша кикбоксьорка, тайкондо и савате шампионка. И ми предложиха договор по бокс за Америка директно, което си казах: Господи, благодаря ти за възможността. Не знам какво да очаквам, но се фърлям с две ръце. Затова възможността, която ми предложиха, я грабнах с две ръце, с два крака, с всичко, сърце и душа, но дойде карантината. И затова се наложи 2 години аз да остана в България. Но пак да кажа, благодарна съм за всички хора, които не спират да ме тласкат нагоре. Дали Америка, дали друга страна, абсолютно няма никакво значение. Най-важното нещо е да знам, че това, което правя, има развитие. Да. Защото и че има смисъл. След 2 месеца е декември. Още 1 година мина. Правя си равносметка какво аз преживях тази година, какво постигнах, какво не направих, как времето минава, кои хора премагнах от живота ми, токсичните, кои хора вкарах в живота ми, новите хора, заслужава ли си всичко, губа ли си времето. Много неща се осъзнават, когато времето лети и годините върват и се обърнеш назад и си кажеш: аз какво направих. Затова дали Америка или друга страна, на всеки, който му се предлага тази възможност, аз съм за да се опита, да се види дали е неговото, дали не е неговото, да гледа опциите, да гледа възможностите и да види дали това е нещо, с което иска се занимава. Аз се занимавам, нали, в момента с бокс, изцяло съм се хвърлила, както ти споменах, по 8-10 часа на ден тренирам. Може да си качвам някакви историята, че ми е хахо-хихо смешно, но само аз знам как се става в 3,5-4, за да тичам 5 км, за да направя 500 коремни, първа тренировка, за да си направя упражненията, които са ми задължителни. След това хапвам, лягам още 2 часа и започвам първа тренировка, която е в продължение на между 4 и 5 часа, зависимост когато си свърша работата. След това пак лягам да спа, между време преди това, нали, хапвам, след това следва трета тренировка за деня, която може 4, 6, 8, колкото толкова. И лягам 10 часа максимум. И деня върви така. Това преживях току-що 4 месеца. Откъде е тази работна етика? Работната етика идва от това, че аз съм алчна, жадна, която и дума да използваме, просто искам да съм успешна. Искам да съм на върха. Нямам право на грешки. Нямам право да си губя времето. Нямам право да правя това, което не... Искам да правя това, което обичам. Това е. Така че нямам право да правя неща, които не обичам. И когато правя нещо, трябва да го правя както трябва. Или най-доброто, или не го правя. Също и с хората. Искам около мене най-добрите хора, най-верните, най-добрите сърца, най-най-най-най. Или просто не ми трябват предатели и такива неща. Не искам, не ми трябва живот. Хората знаят, че ако гарантирам за нещо, значи наистина е така. Казваш го като човек, който се е напатил от нещо. Много естествено. Кой не се е напатил от предатели, приятели? Заупотребяват ли хората с добрата ти и натура? Задължително. С това, че си толкова открита. Към мен и брат ми е задължително. Когато вижда, че аз съм на добър път, винаги иска да ми слагат камъни. Кога хора, усещаш, че някой човек е такъв? Когато някой не се радва на малкото, през което преминавам, и малкият успех, който съм постигнал. На големия успех всички се радват. Тази крачка, че в момента съм в Америка, има възможност за развитие. Ако видя, че не се радваш за мене, това ми показва, че ти до сега никога не си се радвал за мен. Каквото и да съм правил в живота, защото пак казвам, аз правя много, не искам да звучи, но се фукам, по-скоро искам да звучи като пример, че ние сме способни да правим много. Деня е много дълъг, света е много голям, не мога да се огранича само с една работа. Добре, ако не стане с бокс. Спират бокса, спират федерации, спират професионалния бокс. Хората, някои хора не знаят какво да правят. Аз знам, защото имам опции. Имам висше образование, примерно, имам избор. Имаш 15 титли в други стилове. Имам хиляди неща, които мога да правя. Вратите са ми е така отворени, само ме чакат да почукам. Даже може да не почукам въобще.
Па да не говорим във филмовата индустрия, че аз и брат ми сме едни от хората, които имаме най-много работа тук и сега даже предстои ни да подпишем договор за мене в Америка, имам предложение за филми, между време докато тренирам да снимам и филми. Още в Америка, обаче не в България, това е нещо, което сега предстои тази седмица трябва да го направя, така че аз съм неограничен от към работа. В главата ми има още 3 бизнеса, които лека по лека ги стартирам и в същото време хем се уча, хем учи другите хора, на които съм пример, че няма думата не. Няма думата не мога. Когато кажеш не и не мога, ти сам си спираш нещата. Няма не мога. Пак да кажа, минал съм през ада. През ада. Лежа в болниците и се моля и си казвам, Господи, аз съм толкова силна, че няма да позволя една операция или каквото не е друго да ме спре. Няма как да стане. Не се притеснявам да кажа, че имам 9 пръста от катастрофата, така се случи, че трябваше да ми ампутират пръста. Не се притеснявам. Гордея се с това, че съм жива и здрава, гордея се, че съм преминал през много и може би съм единствената, която е продължила да прави толкова много неща с 9 пръста. Какво като нямам пръста? И какво от това? Отговори ми. А ти си уникална личност. Аз не съм уникална, те първа. Почвам да не, ставам. Уникална си, защото имаме знам, много имам малко много. Такива. Имаме много малко такива. И според мен всеки един от вас трябва да бъде експониран, трябва да бъде показван, трябва да бъде непрекъснато демонстриран пред хората. Аз съм за. Защото всеки... нещата, които ти казваш, съм ги чувал единствено от Коби Брайант, от Майкъл Джордан, от големи спортисти. Коби Брайант имаше същата работна етика, става сутрин в 3 часа и в 4:30 в залата. Абсолютно. Коби Брайант е един изключителен пример. Бог да го прости, че си отида по този начин. Въпросът е, че побърквам се, когато видя хора, които ги мързи. И от другата страна има хора, които вярват в тях. И ги гледат и си казват защо. Побъркваме това нещо. Не цениш талант, способности, време, чакаш всичко на готово. Аз това не мога да си го позволя. Не мога. Искам майка ми да се гордее с мене. Искам всички хора, които ме обичат да се гордеят с мен. Това искам. Понякога като отида в залата и като има един от тези, винаги във всяка зала е, има един такъв човек, който казва, оф, днес как не мога, не отивам в другия край на залата и започвам нещо друго. Да. Дори да трябва да тренирам, около него се махам. Ако чуя аз нещо такова, казвам защо? Аз го питам защо. Ето е вратата. Никой не те задължава. Защо си губиш времето? Да. Защото мен ми е интересно, когато някой прави нещо, защо го прави? Насила ли си в залата? Никой не ме кара. Само за да кажеш, че си отишъл да тренираш. Да, да се чекнеш, така ли? Първо, нека се замислим. На тази криза в момента, къде никой няма пари, плащаш, за да правиш нещо, което не обичаш. Губиш си времето, което няма да се върне. Може си някакъв друг да се сгадже с семейство или каквото и да е. Трето, не знаеш за какво го правиш. И четвърто, пето, овкаш, мовкаш и се оплакваш. А най-мраза мъже да ми овкат. Ако не си машкар, пък за какво говорим въобще, за какво идваш в залата, ако нямаш работата? Няма как да успяваш да си наредиш всички тези неща, за които каза, без строга, стриктна организация. Абсолютно, да. Как я постигаш? Значи, тук е момента да благодаря на всички хора, които ме подкрепят, нали, в отбора ми, най-вече в Америка, които ми помагат за това да завървам по правия път. Всичко в главата ми. Аз сама си правя някакви неща, но това не всеки го има. Не всеки, както ти каза, има тази етика за дисциплина, за мотивация. Мога гордо да кажа, че с брат ми сме дисциплинирани от малки. Мама ни научи, не ме интересува какво правите. Имате тренировка, домашни и кучета да гледате. Нищо друго не ви ангажира. И ние бяхме най-добрите като по-малки в тренировки, в домашни и в кученца. И една пръсмокачка, ако може. Това е. Нищо друго. Така че ние от малки знаем, че когато време за тренировка, цялото време си давам там. Като време за училище, цялото време си давам там. Пак казвам, минах през ада, гледайки в болницата бялата стена и си казах, аз, Джоана Нуамерое, никога повече няма да си губя времето
и ще живея луд живот. Луд живот значи да давам всичко от себе си, каквото и да правя, да съм щастлива, да не се ядосвам, нали, да си налагам моето в обществото, дали в чужбина, дали където и да е по света, и да съм щастлива от успехите ми, да накарам другите хора да се гордеят с мене. Защото ако не си поставя аз такива цели, оставам в болницата. И аз си мисля, че по някакъв начин хората го излъчват това нещо в един момент. Да. И те стават привлекателни за тези, които искат да влагат точно в тях, така. Които искат да се занимават точно с тях. Аз черпа мотивация. Аз не си я създавам тази мотивация сама. Аз черпам мотивацията от лошото, от хубавото. Черпам мотивацията от хората извън залата. Мога да спомена тук, че също съм част от организацията, работя в затвора, Централния софийски затвор. Организирам турнири по бокс с моя екип и виждам много затворници как това, което ние правим с моя екип, шанса за възможност те да участват в тези турнири, да им се намали присъдата. Виждайки как един... Няма значение какво направи човека. Получаваш втори шанс за живот. Виждайки как един човек грабва този шанс с две шепи и се бори на ринга и се бие с цялото си сърце и душа, за да може да вижда семейството си, примерно, награда 4 часа или да излезе по-рано. И аз си викам на ума и си викам, нали, затвора не е място, което искаш да бъдеш, но си викам на ума, Джоана, сега е момента да цениш още повече живота, защото виж те и срещу тебе какво преживяват. Защото на тебе никой няма ти даде шанс за втори път. Откъде идва това съчувствие в теб? Вродено добротата ли ти? Да, или аз ти се разбира? Аз съм си добра по душа, колкото я съм луда. Просто добротата в мен е нещо, което мога с огромно самочувствие да кажа, че това е най-красивото нещо в мен. Всичко друго се променя. Дали коса, дали тяло или нещо друго. Някакъв каже какъв човек си, аз казвам най-красиви отвътре. Така че мога да кажа, че добротата в мен е нещо, което първо ми идва от семейството, от Господ, от вярата, от... Не знам, не мога да го пиша. Не мога да го пиша това, че аз винаги помагам, без се замисля, не очаквам нищо в замяна. Искам единствено хората да са благодарни на самите себе си, като правят нещо да са успешни. Когато ти подавам ръка, аз не очаквам да ми връщаш хиляди жестове. Напротив, върни ми го, като ти видя, че си оценил това, че съм ти подал ръка, като си успешен. Правиш нещо в живота, като се развиваш, като помагаш на вашите, като се сещаш за баба и дядо, аз нямам баба и дядо, като се сещаш за родителите ти, като изненадваш хората спонтанно, е така, чакай да те изненадам. Вземеш камък от земята и го дадеш на някой, виж дали ще го оцени. После му дай света през други очи. Разбираш ли? Аз това правя. Взимам камъни от земята, давам ги на хората, да видя дали ще ги оценят. С много малки жестове. Видели ли, че ги оценят? Значи тези хора заслужават да бъдат живота ми, защото след това им давам всичко, което имам. Коя беше най-тежката история, която срещна измежду затворниците? Най-тежката история? О, да, те ти споделят страшно много неща. Имам просто една брутална, едно момче, голям мъж, всъщност, наряза. Искам да говоря майка си и сестра си, просто. Обаче излезе променен човек. Той не иска, нали, не знам точно от каква причина, защо е постъпил така да нарани семейството си, лежа 12-15 години, наряза майка си и сестра си в пликове на парчета и така нататък, ужасна история. Излезе, променен човек и в момента държи половината бизнеси в България. Няма да споменавам какво. Това е една от историята, но има и такива, които ги питам в очите. Добре, ти сега като излезеш, какво ще правиш? Примерно то откраднал нещо. Елементарно, това е нещо леко. Какво ще правиш? И какво да правя? Друго не знам какво да правя. Пак ще кърда. Примерно това е хора. Тоест не си взимаш никаква полука от стоянето? Не, той не си взима никаква полука от това, което организираме, от това, какво го питам. Това значи, че мозъка му е изключен. Кое значи, че тук вече няма надежда. Обаче те, които са постъпили грешно и виждат как живота минава в четири стени, имаш един час на ден това, един час на ден това, почва да ценят нещата, почва да работят. По-добро поведение, така и така и така. Добре, де, как се общува с човек, който е нарязал семейството? Не е приятно, виж, убият в очите. Това мене ме закаля. Първият път бях притеснена, това беше при няколко години. Първият път бях притеснена, си викам, защото аз съм много честна. Аз съм много искрена и много честна. Мраза несправедливостта. Някой, ако нарани някой, мраза го това нещо. Обаче да видя убият в очите, не беше лесно. Седях и гледах, си към грешка. Усещаш ли, че ти се ускорява пулса? Усетих, но тогава,
Усетих го тогава, но си викам, той така е решил, не е правилно. А какво виждаш в неговите очи, като застанеш и като погледнеш? Празнота. Спокойствие. Празнота, спокойствие, което е още по-лошо. По-лошо, защото може и... Не, не знаеш какво да очакваш. И си представям сега, ако съм с него в една стая, да. Нали, то, как си вика, аз съм човек, който си бие, но аз не се бие извън ринга. Но ако трябва да го бие, той това ще му е малко. Това ще му е малко. Ти да нараниш човешки живот. Пък камо ли да наговорим родител, роднина, семейство. Семейство. Затова по-скоро си казах, Джоана, кажи на хората, на приятели, дай, бъди за пример, бъди им пример, показвай примерите, които виждаш, че това в тази клетка не е правилно. Защото виждам в очите на един убиец, той го няма. Само едно тяло, нищо, празнота. Викам си ужас. Вярваш ли, че някои хора се раждат просто зли? Да, вярвам го, да. Има го и това. Но то всъщност не. Обърках се. Не да вярвам както ги научат. Никой не се ражда лош. Много е важно къде се намираш. Родителите ти какво искат да направят с тебе, къде искат да те поставят, дали си на последно място, как си грижат тебе, какво ти дадат за ядене. Мога да кажа гордо, че аз все пак не съм наполовина африканка. Ако България, хората видят какво става в Африка, храна никога повече няма да се изхвърля. Вода никога няма повече да се хъби, защото нали, като се къпеме, пускаме водата да тече, докато се намажеме със сапун. Тече водата. В Африка, това ако го направиш, ти фърляш богатство, ти фърляш златото. Да ти тече водата. Как така ще ти тече водата, докато се къпиш? Сприя, намажи си, тогава пусни. Моя малкия, като беше по-маничък, беше му останало в хлебчето от филийката, да. Искаше да го изхвърли. И като тръгна да го изхвърля, аз му казах, чакай малко. Да. И жената каза, сега да не му се скараш. Викам, не, няма да му се скара. Пуснах му едно видео, което беше около една минутка на едно детенце такова в Африка. Да. Никога повече не искал да хвърли хляб. Защото видя за какво става въпрос. Да. И аз колкото и да разкажа, думите не са достатъчни, трябва да се види. Първо, нямат храна, нямат вода, живеят в джунглата, буквално, нали, им естествено по-заможните живеят в къщи и така нататък. Но това, че от другата страна на света има някой, който купнее за тази вода, за този хляб и ти с така лекота го фърляш, не е окей. А затова ние в нас храна не фърляме никога, имаме животни, които доизяжат или даваме на другите хора, които нали, са по-бедни. Храна, дрехи, такива неща никога не се изхвърля. Винаги се дава, дарявам постоянно. Така че, пак казвам, най-важните неща са най-малките. Ако не цениш малкото, няма да оцениш и голямото. В Африка имаше възможност да комуникираш също с хора с тежки истории. Това е в Южна Африка, да. Да, в Южна Африка. Да. Тогава даже смятам, че точно пред Оги беше споделила точно една такава история. Да. Споделих, че едно от момчетата имаше рожден ден. Тренирахме, снимахме, защото ние направихме филм. Едно от децата, то стана на 18, никога не беше виждало торта. Шоколад. Никога. И аз казах на организацията и хората, с които снимахме. Моля ви, веднага отидете за мете една торта, веднага просто. Торта, сладки, там какво купиха. Аз се ревах, такова нещо аз не съм виждал. Има го на запис, даже аз да го гледам него как се радвали, тортата ли трепера, си викам, това нещо, което държа в себе си, зарадва това дете. А от другата страна на света, това се фърля. И ние сме го приели за дадено. Точно така. И децата се лигават, дали телефони, дали социални мрежи. Те всеки ден, защото Южна Африка много опасно. Там пистолети, работи са като за добро утро. И никой не оценява. И всеки ден е ден за оцеляване. И детето, като му подарих тортата, стана 18. Сто пъти. Дойде да ми се кланя да ми благодари, че той не е ял никога. Никой не му е подарял нищо до 18-тия му рожден ден. Настръхнах целия. И аз си викам, аз настръхам. И аз може да се по-просто. Нали, не искам да звучи все едно Че се превъзнася да, с нещо, че се правиш. Не. Защото аз съм много честна. Каквото виждам, всичко, което виждам, си го казвам така, както е. Наистина, това е един от дните. Другите дни
аз половината дрехи си ги раздавах, си ги подарих. Просто какво ще запусна ми тези дрехи, аз като знам, че мога да зарадвам някой. Да. За първи път имам такова интервю, аз това искам да го кажа, че не ми, в принцип, ми задават много такива въпроси. Аз знам стандартните въпроси към теб. Кажи ми, аз нали заради това направих това нещо, за да е нестандартно, за да покажеш човека в пълната му светлина. Точно, да. Защото аз работя, аз мога да направя интервюто и в телевизия, да. Няма проблем. Да. Само, че там постоянно има някой, който ти казва, да, стоп, свършва да. Още една минута. Точно. И ти имаш 6 минути и трябва да вкараш голям шампион, голям човек и в 6 минути. Как стане? И какво правят повечето телевизии? И те му задават едни и същи 10 въпроси. За олимпийската тита, за операцията, за най-трудния момент, за най-щастливия момент. Това е. Край. И това е. Ти и кога стигаш до втора фаза с този човек? Кога стигаш до следващия пласт от него? Никога. Никога. Никога.